Здравейте хора! Така, както ви казах, добре дошли в моята втора част на как да организирате сватбата си или какво не ви казват за преорганизацията на сватба. Като сега смятам да ви разкажа за тортата, избора на торта, откъде избрахме, доволни ли сме, колко пари ни е излязла, избора на рокля, който разбира се е един от най-вълнуващите моменти за всяка една булка, избора на фотограф и диджей, както и аксесуарите, които имахме. Аз ги споменах в предната част, но този път ще спомена по-скоро като друг тип екстри, които сме избрали. Продължаваме. Така, първо смятам да започна с тортата. Тортата е хубаво да се насочите към конкретен вид или форма, която искате. В момента има много различни начини, по които хората си правят тортата, оригинални и така нататък. В Pinterest има всякакви неща, като това да замените тортата с мъфини, правят едни големи стойки. Може да го замените с къпкейкове, с пастички само, с една огромна кръгла торта, просто малка или квадратна. Има много различни варианти. Като обаче ние се спряхме на класическата версия, която е триетажна торта. Исках да е отново нещо изчистено и много ми хареса. Ще приложа снимка тук на нашата торта и на тази, която харесах, за да ги сравните. Смятам, че се получи много добре, много съм доволна, като вкус също беше чудесно. Оставих на моя мъж да избере между другото вкуса. Тук ще ви сложа и кадри от изборите на торта, които ни дадаха, като в момента не съм напълно сигурна ние какви варианти имахме. Едното съм сигурна, че беше червено кадифе, което за мен нямаше нищо общо с класическото червено кадифе като вкус. Второто, което ни дадаха, мисля, че беше шоколад с боровинка или нещо такова, което също не ни допадна особено. Боровинката прекалено много киселеше в тази торта и не добавяше толкова мекота на блата и той беше по-скоро ронлив и твърд, нещо, което на мен не ми допада като яме на торта. Третия вариант беше Шоко Крънч, на който ние всъщност се спряхме. Това е хрупкав шоколад, който е хем с мек блат, хем с хрупкави частици, много приятно, наистина. И дадаха ни да пробваме също така допълнително нещо, което ние не бяхме избрали. Еклерова торта, която на мен най-много ми хареса. По-лека е като десерт и е много приятна на вкус. Но моя мъж избра Шоко Крънчета, остави го той да има право на избор в нещо. Все пак сватбата е на двама ни. Тортата я поръчахме от Сладки мечти в Бургас, като преди това мислихме за сладкарница Захаро, но цената там беше доста по-висока от тази, която ни дадаха, като нашата торта беше 50 парчета и отделно имахме 42-3, мисля, че 42 да кажем, пастички, които нали съответно не бяха на самата торта, защото ако я бяхме направили цялата, първо, че ще ни излезе по-скъпо, второ, че сладкарката се притесняваше да не би да е прекалено тежък центъра на торта и да не удържи. Та затова ние послушахме и го направихме точно така. Плюс, че така улеснявате една идея по-малко сервитьорите да режат тортата. Ето за тортата, тук няма какво толкова да ви кажа, но наистина искайте вкуса да е добър. Десертът е една от най-важните части във всяко едно ядене, според мен. Така, продължавам с аксесуарите ми. Там по-скоро ще кажа бижута, чанта, обувки и за коса какво съм си взела. За коса ще ви приложа снимка. Моята прическа беше страхотна, много ми харесваше и най-хубавото е, че тя издържа цели 2 дни, понеже и на другия ден на църковния брак отново бях с нея. Невероятна прическа. Между другото, прическата в последния момент я избрах, но по-нататък ще ви разкажа. Значи, прическата беше страхотна, наистина, супер издръжлива. Давам ви един съвет. Заложете на нещо, което наистина ще изтрае, ако познавате вашия тип коса. Примерно аз познавам косата си и знам, че кадрици много и траят, затова реших да съм с тях. Отделно аз имам удължения за косата, в момента не съм с тях, но ги сложих на сватбата ни и наистина това също много помогна за задържането на тази прическа, за което също съм много доволна. Добави така моя желан мечтан обем и дължина, която исках да имам в този момент. И се получи много сладко. Имах една като фуркета с перли в косата. И общо взето от към аксесуари за коса ми беше това.
Бижутата, които имах, бях с ето този гердан, тук кръстчето, което виждате. Супер много си го харесвам. Той ме е подарък от моята свекърва за рождения ми ден, понеже аз съм си вярваща и някак си чувствам, че ми носи много късмет и някак си така позитивна енергия, като съм с него, и просто исках то да бъде аксесуарът, който да е с мен в деня на сватбата ми. Заложих само на него, съответно на годежния ми пръстен, не го носих. Ето го. Бях го свалила за деня на сватбата ни, защото исках да имам само халката тогава, въпреки че нали реших да си ги нося заедно. И една гривна имах, която беше подарък от моите приятелки на моминското ми парти, която също е страхотна. И общо взето от към аксесуари бях с това. Всъщност имах едни обици с перли, които баба ми даде да нося, понеже нали, на сватба трябва да носиш нещо ново. При мен беше гривната, нещо старо гердана ми, нещо назаем, това бяха обиците, и нещо синьо, като сини бяха гащите в случая. Но аз съм малко и суеверна, не за всичко, но за това специално бях и си го спазих по традиция. Също сега смятам да ви разкажа малко повече за прическата. Първоначално имах една идея, снимка поставям тук, нещо съвсем семпло и исках да си я направя сама. Първо, защото е супер лесна прическа и сметнах, че няма смисъл да давам пари, ако ще правя просто такава обикновена прическа. Но впоследствие, когато баба ми реши да ми помогне и пробвахме един ден пробно да я направим вкъщи, се оказа, че ни отнема доста повече време, отколкото аз бях предвидила. И последната седмица преди сватбата ми тръгнах да се търся фризьорка около хотела, в който щях да бъда, което беше около вкъщи горе-долу. Та беше много сложно. Сигурно проверих всички места, които имаше в Студио 24 свободни с тази дата и с този час, който на мен ми трябваше. Нямаше нищо. Накрая впрегнах баба ми да ходи около салоните вкъщи, да попита къде кога има час. И в крайна сметка една наша стара позната, която много добре работи наистина, се оказа, че е свободна точно тогава. Всъщност тя не беше точно свободна. Жената си отмени един час за коса, помоли едно момиче да отиде на друг ден, защото много искаше да ми помогне и супер съм ми благодарна за това, което направи, защото наистина не знам къде щях да се намеря фризьорка в такъв случай. И това беше малко така стресиращо за мен, но съвет наистина не правете нищо в последния момент. При мен просто така се случи. По принцип съм много организиран човек и нищо не оставям за последния момент, но предвид факта, че имах супер малко време за сватбата, просто така се случи. И някак много исках да се вмъкна в нашия бюджет, който първоначално беше около 15 000 лева. Впоследствие сватбата скочи и ни излезе около 19, близо 20 000 лева. Като не мога да преценя дали е много сумата. Със сигурност не е малка сума, която да се даде, но струва си, със сигурност се струва. Много е приятно като изживяване, плюс, нали, разбира се, ако има кой да ви помогне. Ние се включихме с малка част също с моя съпруг, но по-голямата част поеха нашите бащи, за което сме им супер благодарни, както и, нали, нашите майки и баби помогнаха и приятели с каквото могат, нали, останало. Но със сигурност хората до вас в такъв момент разбирате кои са те и колко ви ценят, с какво са готови да ви помогнат. Така че също е един много хубав момент, сближаващ семейство и приятели. Също бих казала самата подготовка. Малко се отплеснах. Продължавам да ви говоря за роклята. Роклята беше също много труден момент за избиране, защото, както ви казах, аз съм и ниска, аз съм 1,55 м, не 4, нещо такова. И беше малко по-сложно с избирането на рокля, която да е точно по моите мерки. Първоначално исках да си шия рокля. Ще ви покажа моделите, които харесах. Исках нещо съвсем изчистено, супер удобна и нормална, елегантна рокля. Никога не съм си падала по кичозни истории. Даже на баба ми горе-долу по същия начин си избрах рокля. Общо взето пак нямах рокля около 2-3 месеца преди баба и накрая братовчет ми направи така, че една негова стара позната, която има една рокля много хубава и тюнона, ми я подари и бях с нея в крайна сметка. Общо взето, да, с роклята. За мен беше хубав момент, но никога не съм си мислила, че това е най-важната част от сватбата, роклята. Нито мисля, че там трябва да се влагат най-много пари. Всеки преценя сам за себе си, разбира се. Но за мен не беше
най-наложащо, роклята ми да е нещо вау, нещо супер скъпо. Исках просто да се чувствам добре в нея, да се чувствам уверена и да ми е свободна, да ми е удобно да си изкарам цяла вечер с роклята. Общо взето, първо исках нещо по тялото ми, като вследствие реших, че не намирам модел, който ми харесва или ми се струваха супер скъпи. Харесах два модела, които бяха на цена от 2000 лева нагоре, което за мен ми се стори супер много пари за една рокля и казах, че няма да ги взема. Имах някакъв определен вид в главата и нещо, което си представях като рокля за моето тяло и фигура, но в крайна сметка нямах... Първо, не исках да давам такава голяма сума, второ, нямах време да ми шият. Много исках да ми шият първия вид, който ви показах, но нямах време, съответно нямаше как да се случи. При което след това започнахме да търсим и моята свекърва между другото ми помогна и ми каза един магазин, който се намира срещу нейното училище. Димчо Дебелянов, казва се Имаго. Там има предимно булчински рокли, там има предимно шаферски рокли и някакви официални като цяло. И тя ми беше харесала два модела, пробвах ги, но нещо не ми допаднаха как седят и видях трети, който много ми хареса и общо това е роклята, на която се спрях. Ще ви покажа снимка от първата проба. И роклята беше на цена от 430 лева. Поправиха ми я и на първото ходене, когато ми я правиха, роклята беше доста по-голяма. Трябваше да ми я правят още веднъж, като второто правене беше 3 дена преди сватбата и буквално аз седях роклята 3 дена преди сватбата и слава богу беше вече размерите ми и всичко останало. Другото, което имах като перипети, беше с булото. Също не си харесвах булото и в крайна сметка имах едно поръчане от Shein за моминското ми парти, което беше супер на шега, обаче баба ми супер много го хареса и ми каза, че защо не си с него. В крайна сметка аз се запитах наистина защо не съм с него, тя го изглади на пара и всичко стана много добре и си бях и с него. И така аз избрах моята рокля, супер, би казала сравнително бързо за времето, което имах, но наистина отнеме доста гледане, за да се впиша в някакъв бюджет. Бях готова да дам до 800-900 лева за рокля макс, но този диапазон има много малко модели, които да видите, плюс че аз не исках да ходя да гледам други градове, нямах времето за това, понеже аз си работех все още и бях във Варна, както ви казах, и беше малко по-сложно с това да си назнача време, хем да говоря тук с хората, с които имам работа, хем да ходя до други градове. Нямах това време наистина. И така се случи да си избера роклята. За фотото и за DJI мога да ви кажа, аз ви споменах в предното видео, ако сте го гледали, ще поставя линк долу, че имах няколко набелязани фирми, да го кажем, или хора, с които исках да работя. Първите бяха Добромир Искрив фотографи, много ми харесва стила му на работа, и едно момиче, Валентина Атанасова, която от Бургас, супер много ми харесва работата им и някакси стила им допадаше прекрасно, но те бяха заети и в крайна сметка те ме насочиха към хората, с които всъщност работих, те е Wedding, като те също се справиха много добре с подготовката на нашата сватба. Те също се справиха чудесно с подготовката на нашата сватба и имахме среща с човека, поговорихме си, казахме, нали, какво искаме, какво не искахме, оговорихме се. Имахме 10 часа, като цената беше 3050 лева за фото и за видео. По принцип трябваше да са ни готови снимките 90 дена след сватбата, но те ни ги дадаха някъде на около 50-я ден, което беше чудесно. Но бях доволна, че стана, нали, толкова по-рано. И имахме една седмица след сватбата около 40 кадъра от моменти, които са сметнали, че са най-важни, което също, нали, беше много хубаво, защото все пак всеки иска да си качи някакви снимки, да ги види, няма търпение и така нататък. Филмът е много подробен, много е хубав, около 3 часа и половина е. Дадаха ни го на клауд и имаме и на флашка, като кадрите са хубави. Ние искахме да запазят максимално истинската емоция на хората и нашата. От сватбата не търсихме перфектни моменти, търсихме истински и наистина стана много хубаво. Като приказка е филма. Дадах го допълнително на брат ми, между другото, да го монтира, защото той занимава с видеообработка, да ми го направи като трейлър и когато ми го направи, ще ви кача
може би ще го кача в канала. Общо взето те имаха и вариантите да ни направят такъв, но беше около 500 лева отгоре, а ние вече нямахме бюджет и за това нещо, та реших просто да го оставя във времето и брат ми да го направи. Минавам на частта с DJ-а, като DJ-а нямаха някой конкретен, който исках. Просто търсих и реално моята приятелка Никол, която беше шаферка, ми препоръча един мъж, който по принцип си работи с ресторанта, в който ни беше сватбата и който е бил на нейната леля на сватбата, която беше 2 години преди нашата. Каза, че е докарал супер шоу, много е бил забавен, много оригинален и ни го препоръча силно. Направихме си среща с човека. Наистина беше супер готин, самата комуникация с него беше много готина. Каза се DJ Джорджи, много усмихнат човек, разбира се от работата със сигурност. И той ни беше на цена от около 700 лева. Мисля, че обаче, понеже имахме доста екстри свързани с него, ни излезе доста по-скъпо. Имахме осветление от него, което беше около 400 лева отгоре. Аз много исках димна помпа, която да е димна машина, извинявам се, която да е, когато е първия ни сватбен танц. Исках зарите, които има отстрани 2 броя. Отделно има овертайм. Имайте предвид овертайма за всичко, ако го искате, защото той винаги си е сума. Също така мога да кажа, че се справи наистина чудесно. Направихме някакъв горе-долу списък с неща, които искаме. Избрахме си песен за сватбения танц, като нея направи прекрасно. Дори не сме говорили на коя част искаме да пусне фойерверките, защото забравихме да му кажем, но той се е усетил в перфектния тайминг и го направихме точно когато трябваше. И наистина стана страхотно, човека очевидно има усет за тези неща. Имахме шоу изненада за сватбата, като аз, понеже тренирах въздушна акробатика, любителската бих казала, и моята най-добра приятелка се занимава вече с нейния приятел доста по-сериозно бих казала, те се състезават така нататък, участия, по-скоро ходят на участия и са много добри. Те ни направиха един подарък и взеха един трипод и ни направиха едно шоу с 2 танца на обръчи на куп. Беше много готино, хората много го харесаха, беше нещо оригинално, което не се прави на сватби и бих казала, че отново тук имахме една точка плюс и едни пари по-малко. Друго, което да кажа за сватбения танц, ние между другото не сме измислили, нямахме време да си правим танц и всичко се случи на момента, докато ни вървеше танца. Ние си казвахме, сега тук ще направиш това, сега така ме хвани, сега така ще завъртя. И общо се получи много хубаво, никой не разбра, че нямахме нищо предварително подготвено. Друг съвет, който ще ви кажа, оставете нещата да се случват както се случват. Не се дразнете, ако нещо не става както сте си го представили в главата. Доверете се на специалисти, с които работите, защото те са го преживявали много пъти и се разбират от работата. Ние избрахме се доверим. И реално деня не мина много спокойно, много хубаво, всичко си беше както трябваше и бих казала, че беше лесно за организиране, беше много приятно. Сега ще ви оставям. Благодаря, че ме изгледахте, ще се радвам да се абонирате за канала ми и да харесате това видео. Смятам да продължавам да правя още интересни за вас неща и ще се надявам да се получи хубаво видеото, за да го кача и да го видите и него как е станало. Благодаря ви много за вниманието.